обаче да кажеш на Ирина. Мирният договор искам и на вас да ви кажа. Е нож с две остриета. Нали, аз чух глас от небето. Какво държиш в ръката? Мирният договор на грешника с небесното царство. Това е универсално лекарство за всички болести и рака. Който от сърце го приеме и изпълнява, ще бъде изцелен. А който го отвърли, няма да бъде изцелен, дори хиляди християни да се молят за него. Запомнете го. Питайте човека, на който му давате мирен договор. Приемаш ли го? Внимавай да не го хвърлиш в копта с Бога. Защото това е договор с Бога, завет с Бога. Отвърлиш завета и си заминаваш. И сега ние нали чуваме някакъв американски пастир, много известен, 100 000 души са молили за него и си заминава. Защото ние сме свидетели също така, тук един пастир, за жена му беше болна, махайте си това мирен договор и жена му почина. Така че да не се хвърля в кофата за вокуп, защото ако дадем на един човек мирен договор и той го хвърли, ние го пращаме в осъждение. Да. Понеже той отхвърля завета с Бога. Бог му предлага, защото в последно време недостойни сме, грешни сме, не може да се намери честен човек. Всеки нещо измисля. Като почнем да се молиме, да не ми говоря. Какви грехове са вършени хора и се правят на свети. И Бог предлага мирен договор. Включете мир с небето и всички болести ще махнат. Обаче, ако го твърдите и се подиграете, шамара е сигурен. Затова е опасно. Много е така. Така. Добре. Ето. Да, мерси много. Много поздрави. Ами да се изправим. Слава да бъде никакито си Господи и благодаря ти, че пак ти събра тази вечер на вечерна молитва в този малък храм. Слава да бъде името ти, благодарим и ти, но ние знаем, че където са малко и където са много, ти си навсякъде, където двама и трима другите се съберат в твоя име, ти си посред нас. И затова сега те молим, Господи Исусе, чуй нашите немощни молитви, изпълни желанието на сърцата ни, очисти ни от всеки грах и правни беззакони, освободи ни от наследствени обременения, освободи ни, Господи, защити ни от клетви, заклинания, прокоби, магиосници, сатанисти, антихристи, опази църквата си, Господи, мощни силенци да правиш станото си от вълци, увлечени в овчи кожи. Слава да бъде името ти. Молим те да благословиш това наше събрание. Молим те за тежко болните. Молим те за Криси. Молим те за Владо. Молим те за Силвия. Молим те за тия, които са на болничните легла. Молим те за майката на Тинчо и цели ръката и махни той обрив, Господи, и цели окото й. Сине Давидо, смени се за караси, там в чужда страна. Милост, Господи, за Валери. И той в чужда страна, заедно с съпругата ти Юра и трите си деца. Господи, бъди с тях, помагай. Милост, Господи, за сестра Петка и нейната дъщеря и внучката й и тази сестра, която е с нея. Помилвай ги, благослови, които проблеми имат, разреши проблемите им. Молим те за сестра Йоана. Молим те, помагай и в труда, в бизнеса, Господи. Благослови сина и молим те, Боже, за всички твои люди. Молим те за Лили, благодарим ти, че и се отвори към очите, да може да вижда и тя се радва, сега може да вижда. Благодари ми и на лекарите, благодари ми и на Тебе, защото всичко става чрез Тебе, от Тебе. Молим ти за сестра Цетка, молим ти и за тази сестра Ирина, която идва и при нас от време на време, аз не мога да си спомня,
но ти бъди с нея там, където ходи да носи Божието Слово. Молим ти за Радослав, молим ти за всички твои люди. Господи, помилвай ни, бъди с нас за Димчо, за Диан и за цялото му семейство. Господи, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни. Душе святи, ти ръководи това събрание. Молим те за твоето пряко ръководство и присъствие на това освятено място. Слава, чест и поклон на името ти, Господи. Благослови страната ти, пази България от катастрофални земетресения, наводнения, урагани, бури, земетърси. Господи, на много места падат градушки с много големи поражения, смили се на страната ни и дай спасително покаяние на края народ. И всичко това ти допускаш народа да се обърне към тебе, да издиха към тебе, да те потърси, за да благословиш труда му, да благословиш живота му, да благословиш домовете ни, слава, да бъде нивито ти. Молиме те и за нашите управници, да не се карат, Господи, и други са станали за смех пред народа. Само се карат и само се обвиняват да седнат и да мислят какво добро да торят на този народ, а никакви хитрости да измислят и да ни други да се обвиняват. Помилвай, Господи, и сираците, и вдовиците, и уния, които са в отеснение. Слава да бъде името ти. В Твоите ръце се оставяме Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на Святото Ти име е Свята Тройца. Амин. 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 217. Аз знам в кого съм повярвал. Не знам защо ходам там своя на мене Бог е изявил. Защо Божий действува и зовет.
колко страдания, колко препятствия преминаваме от желанието да наложим нашата воля. Лошото е, че ние си имаме наша воля и ти казвам, не е така, ние имаме собствено мнение по този въпрос и оттам идват проблемите. А колко е хубаво, смирено и кротко да ходим пред Бога, когато и да загубим, да кажем, Господ даде, Господ взе. На село минава там, жените наседали преди години и научих, че на една женица, довица, сина и баба Найда, тя беше на 85 години и ходеше на текият още да работи здрава. Нейният син катастрофирал и загинал. И аз отидах там да й кажа, нали, съжалявам, че това се е случило с твоя син и тя. Пешо, той е Бог, каквото каже, това е. Такава е била неговата воля. Няма да роптае, защо, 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 няма да не роптае. Такава е Божията воля. Некакви зли човеци напърсили кошарите на моя братовчет, професор по химия беше, и гледаше кошари и някой на клекалата наслагал отрова. И той вземал малко там, занесъл тук в тая лаборатория за изследване на раните и вика отрова. Какво им правят пчеличките, бе? Ама какво им правят, бе? Обаче отровиха ми на мене пък кокошките, аз имах кокошки. И той дойде и сега, какво ще кажеш? Защо Господ не опази пчеличките, защо не опази твоите кокошки? Какво ще кажеш? Ми ще кажа това, което Господ казва. И той какво казва? Господ даде, Господ взе. И той вика, а не цели дошло, ама какво се едно съм, бе? Как се едно съм аз за едни кокошки? Ама как мое, бе? Кои хора са, бе? Кой парат кокошките пчелите? Еми такива са, бе. Такива са. Зли хора. И така, Господ даде, Господ взе. Да бъде Божията воля за всеко нещо. И тогава нещата върват, защото му се доверяваме. И когато му се довериме, нещата тръгват в правилната посока. Когато роптаеме и мъркаме и негодуваме, го оскърбяваме. А при всички случаи той винаги е прав. Никога не може да има и сянка на съмнение, че той може да допусне някаква неправда и някаква неистина. Молихме се за здравеона, за работата и има бележка, пак ще се молиме. И сега продължаваме с пътуването на апостол Павел, негото четвърто пътуване. И стигнахме до 27 глава. Когато бе решено да отплуваме за Италия, предадоха Павла и няколко други затворници на един стотник на име Юлий от Августовия пол. Чака, качихме се на един адрамитски кораб и тръгнахме, като щяхме да плуваме около асийските места. С нас беше Аристар, македонец от Сол. На другия ден стигнахме в Сидон. Юлий, постъпвайки с Павла човеколюбиво, позволяваше му да отиде при приятелите си и да се възползва от грижите им. Като тръгнахме оттам, минахме под Кипър, понеже ветровете бяха противни, и като преплувахме морето по край Киликия и Памфилия, влязохме до Мира Лидийска. Там стотникът намери един александрийски кораб, който пътуваше за Италия
и ни прехвърли на него. И плавайки полека доста дни, едва стигнахме срещу Книт, защото вятърът ни пречеше и преплувахме под Крит, край Солмона. И доминахме с мъка край Солмона, стигнахме до едно място, наречено Добри пристанища, близо до което имаше град Ласен. Но понеже бе минало доста време и плаването ставаше вече опасно, пък и постът вече беше минал, Павел и съветваше. И им казваше: виждам, мъже, че плаването ще бъде с беди и с голями щети, не само за кораба, за товара и за кораба, но и за живота ни. Но стотникът се доверяваше повече на кърмиляра и на стопанина на кораба, колкото на Павловите думи. И понеже пристанището не беше пригодно за презимуване, повечето изказаха мнение да се вдигнем оттам и да стигнем, ако е възможно, до Финик, критско пристанище, което лежи срещу югозападният и северозападният вятър, и там да презимуваме. Но подухна юг и тъй като помислиха, че са получили желаното, тръгнаха и плуваха по край Крит. Скоро обаче се подигна срещу него бурен вятър, наричан Евроклидон. Корабът иде гравно тъй, че не можеше да устои на вятъра и ние се оставихме да ни носят вълните. И понесени зад едно островче, наречено Клавда, едва можахме да удържиме ладията. Като я дигнахме, взеха да управляват средства да поддържат кораба изотдолу, и понеже се бояха да не заседнат в Сирт, свиха платната и тъй се носи. На другия ден, понеже бяхме си силно пластени от бурята, начинаха да изхвърлят товар. И на третия ден ние сами с ръцете си изхвърляхме корабните принадлежности. Но понеже през много дни не се виждаше ни слънце, ни звезди, па и немалка буря върлуваше и изчезваше нататък всяка надежда да се спасим. И защото не бяха яли дълго време, Павел застана посред тях и каза: мъже, братя, трябваше да ме послушате и да не тръгваме от Крит, и щяхме да избегнем тия беди и щети. А сега ви съветвам да бъдете бодри, защото ни една душа от вас няма да погине, а само кораба. Защото нощта сме се ви ангел от Бога, комуто принадлежа и комуто служа. И каза: не бой се, Павле, ти трябва да излежеш
пред кесара и ето Господ ти подарява всички тия, които плуват с тебе. Затова, брата, бъдете бодри, защото вярвам на Бога, че тъй ще стане, както ми бе речен. Ние трябва да бъдем изхвърлени на някой остров. Когато настана 14-та нощ, откак се носихме по Адриатическо море, към сред нощ корабниците взеха да угаждат, че се приближават до някаква земя. И като намериха дълбочината, измериха 20 растега, отидоха малко по-нататък, намериха пак и измериха 15 растега. И понеже се бояха да не върхлетят на скалисти места, изхвърлиха от към кърмилото 4 котви и чакаха да съмне. А когато корабниците искаха да бягат от кораба, изпуснаха ладия в морето, под предлог, че ще спускат котва от към носа, Павел каза на стотникът и на войниците: ако тия не останат на кораба, вие не можете да се спаси. Тогава войниците отразаха въжетата на ладията и тя остана да падне вън. И преди да съмне, Павел канеше всички да погапнат, думайки: днес е 14-я ден, откак ние очакваме, откак вие в очакване стоите гладни, без да се просили нещо. Затова, моля ви, похапнете си, това ще запази живота ви, защото ни едному от вас няма да падне и косъм от главата. Като каза това, взе хляб, поблагодари Богу, пред всички разчупи и начина да яде. Тогава се ободриха всички, та ядоха и те. А всички на кораба бяхме 276 души. И като се нахвърлиха, почнаха да облегчават кораба, като изхвърлиха житото в морето. Когато се разсъма, не познаха земята, а се гледаха един залив с плитко крайбрежие, към което се и решиха, ако бъде възможно, да пласнат кораба. И като дигнаха котките, оставиха се на морето, при това разслабиха връзките на кърмилата, развиха малкото ветрило наспоред вятъра и държаха посока към крайбрежието. Но налетяха на място, дето морето беше от две страни, биеше от две страни, и направиха да заседне там кораба, но се заби и остана неподвижен, а задната част се разбиваше от силите на вълните. И войниците се надумаха да избият затворниците, за да не би някой да избяга и побегне. Но стотникът, като искаше да спаси Павла, възпреди от това намерение и заповяда първи да скочат и да излязат на земя ония, които знаят да плават, а другите
да излязат едни на дъски, а други на щогода от кораба. Тъй стана, че всички се спасиха на земята. Амин. Амин. Господ говори и до вярващи, и до невярващи, чрез вярващите, но обикновено хората не слушат и разчитат на умението на учените. И разчитат на умението на знаещите, и разчитат на умението на силните, и разчитат на умението на умните. Обаче Библията казва нещо друго. Бог избра глупавите, за да посрами мъдрите. Бог избира слабите, за да посрами силните. Бог избира неграмотните, за да посрами, това вече от мене го казвам, да посрани много учените. И затова ние самите трябва да си даваме сметка към какво се стремим. Към какво се стремим. Сигурно Кармилара и там Истотника и тоя, тия, които беха на кораба, сега бе тоя еврей, какво разбира? Какво разбира от кораби? Какво разбира от платна? Нищо не разбира. Апостол Павел не разбира от кораби и от платна. Обаче чува Божия глас. Не тръгвайте, защото корабът ще бъде разбит. И некога Господ ни говори така на нас, не прави това, обаче ние отиваме да пробваме, да видим дали е верно. И така си патим. И така страдам. Или не пипай това, обаче ние сме като децата, аз си помням, на брат Томи Караколев, детето му беше на 5-6 години, и майка му му каза, Теодоре, да не пипнеш котлома, защото котлома съм го поснала и това е наград, отивам да взема кафето. Обаче Теодор, за да види наистина ли е наград, сложи си палеца на пене и изревал. Абе, казах ли ти да не пипаш? Ето вас ми ние. Господ каза, не пипай това, ние пипаме да видим какво ще става. И после пришли. И така, към кое се стремим ние? Към това да бъдем учени, да бъдем много знаещи, много велики, много силни, много силни. Като пътувах сега, ме надминават такива мотористи, покрай мен и са фрррр, фрррр. И един го гледам по тениска, ама тя се вее, гърба му е гол и така кара. И иска човека да бъде известен, силен, да се прослави. Обаче, един ден моя съсед Слави, Руси Русев, седи там на пенката пред блока и вика, Пешо, много съм зле, едва пода. Болът ме костите, нищо не помага. Мажа ги с разни мехлеви, пия разни лекарства. Викам, да не си работил по мините некъде, във водата, в студено. Не бе, не съм работил бе. Аз съм бивш, вика, шампион на България по мотоциклетизъм. И оттам ми дойде всичко това. Ама чакай бе, там не се ли обличате в кожени? Абе, обличаме се, вика, обличаме се, ама тоя ветър там 300 км в час те духа и те пронизва. Ето го резултата. Защо? За слава. Руси, славата се плаща. За все, надо платить, казват руснаците.
други плащат за слава, трети плащат за и за това към какво се стремим. Защото срещам нали, хора, които искат да направят нещо за Бога, но искат като направят нещо за Бога, непременно да се отбележи и да и се благодари. И да получат похвала. И не си дават сметка, че щом получат похвалата, те си губят награда. Изпълнява се това, което Господ каза на апостол Павел, не бой се, както си свидетелствал в Йерусалим, така се свидетелства си в Рим. И апостол Павел е спокоен в това пътуване. Няма да загине. Той трябва да отиде в Рим. Той трябва да свидетелства на императора. Така и ние, когато бъдем водени от Святия Дух, няма да се притесняваме каквото и да става, каквито и бури да идват в живота ни. И сега стават много бури. Ние виждаме, нали, сигурно сте чули с нощи казаха, къде беше някакво село. Градушката е била с големина на юмурки, на човешки юмурки. И е потрошила стъкла на коли, стъкла на прозорци, черевини. И всичко това става защо? Защото не искаме да слушаме Бога. Ние искаме, ние казваме. Ние знаем, сега ще направим едни такива ракети, ще разбиеме облаците и няма да има градушки. И сега ги слушам там метеоролозите казват. Еми тия ракети стигат вика до 1000 метра, обаче облаците са на 2000 метра и не могат да ги достигнат. И като почнат тия облаци, които са високо, там температурата е много по-висока, по-ниска и като се охладат, почват да падат. Но има ли решение? Има смирение и молитва. В Долно Камарци всяка година са падали градушки, много сериозни градушки. Тогава на моят дядо, брат му, е сънувал сън на една местност, там да се направи един параклис на името на Светата Троица от Тези и Светия Дух и на Петдесятница да се служи служба, да се служи водосвет, да се моли. И от този момент, когато са построили този параклис, селото останали, едни карат камъни, други вар, други работили са много съпно. Но моят войчо ми е разказвал, че той имаше кръчма, че преди да построят този параклис, казва, идваха, значи правете му сметка, кое е било това. Преди 100 години идваха тук войни с ракети и стреляха по облаците. И отиват, вика, излизат на полето, стрелят по облаците, връщат се, влизат в кръчмата, почват да обядват всеки и градушките почват да мерят. Направиха манастирчето край на градушките. Край на градушките. Ето къде е спасението. Защо? Защото Бог не праща градушките. Бог не ги праща. Те си идват, градушките минават и трепат им. Но когато има такава опасност, той казва на ангела, тия облаци надолу към Марте, да минат надолу, да минат към планината. И градушките отминава. Така и с плаването, така и с пътуването. Ако се молиме винаги, когато тръгваме на път, Господ ще ни бъде. Може да минем на някакви премеждие, нали? Но Господ ще ни опази. Така и в живота, като решаваме да тръгнем и да правим нещо, да питаме дали това е Божията воля. Господи, ако е волята ти, това нещо да стане, ако не, да се разтури, да не става.
И така сега ние ще се молиме малко по-усърдно за хората, за народа, за болните. Предлагайте нуждите си, сестра Петка между нас, ако имате нужда, кажете проблемите. Ами, но проблем е същия, отношението с дъщеря ми и тук две бележки са. Написала за тези хора, живеят в Англия. Аз бях там и се запознах с тях в църквата и тяхното желание с молитва. А пък една бележка от тук. Така ли ми? Руперт. Руперт. Какво той не знам? Той е англичанин. Руперт и тя, Мирка. Е Мирка, тя е чиста. Живеят в Англия. Вярващи са. Мъжът е подал молба за развод. Мирка иска Бог да ги помилва и спаси бракът им. Петя, помощ за намиране на работа в Англия. Милост Господи за тия нужди, не е Божията воля хората да се развеждат. Господ да го вради мир, ако се е съблазил мъжа, а и тя, ако се отклонила, Господ да ги събере. Брата и сестри, да се помолим и за Жоро. Съпруга ми, повярвахме преди 35 години, но той си остана в света и греха. Моля Бог да си да преживее среща с Бога, да стане нов човек. Милост за Жоро. Ще се молим за този човек. Така е, сестро, когато единия не вярва, другия трябва да носи кръста. Трябва да се молиш по-усърдно за него. Господ е обещал. Повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Накрая може да стане, но ние вярваме, че Господ върши чудеса. Свидетели сме на такива чудеса, когато Господ среща мъжете или жените, които са се отклонили. Има за съжаление такива, които си отиват без да повярват. И то е обикновено така, когато има предупреждение от Бога. Не благоволявам в този брак. Но вие двамата сте повярвали, сте били вярващи и сте повярвали. След това, за съжаление, света успява да излъже много хора и мъже и жени, да ги отклони от вярата, да не могат да се молят, да нямат общение с Бога. Там им се вижда по-интересно, но Господ, ако ги докосне, нещата се променят. Нещата се променят тогава, човек ще вика, какво да направя? Покай се и се върни от лошите си пътища. Други има ли? Оп, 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 който си. Има голям списък тук, не сме го чели скоро и сега ще почнем да го четеме. Они от вас, които не могат да стоят прави, могат да седнат. Като мене, защото аз няма да мога толкова време да стоя прав, но да го прочетем този списък и да се молим и за тия хора. Така, нека да застанем на молитва. Господи, ти знаеш, че не мога да стоя прав.
аз знам, че ти няма за това да не кажеш. Усещал съм твоето помазание, седнал и легнал. И сега те молиме, Господи, да погледнеш милостиво към всички тия наши брати и сестри, които са утеснени и чакат от Тебе милост. Молиме Те за Руперт и Мирка, това семейство да не бъде разбито, Господи, това са християни, но света е подвлекал Руперт, ако пък Мирка се отклонила, ние те молим и нея да я доведеш до покаяние. И това семейство, Господи, отново да го събереш. Яви им се на сън, в сън, в видение, предупреди ги, промени характера им. И на Мирка към Руперт и той към нея. Моля ти се, Господи, и цели ги. И спаси това семейство. И спаси брака им. Молим и те за Петя да й помогнеш да се намери работа в Англия. Господи, молим и те за нашия брат Петко, нямаме никаква връзка, не знаем живи ли са той, майка му и сестра му. Молим и те, Господи, дай ни някакъв знак, че са живи и здрави и да продължим да се молим. Молим те, Господи Исусе, за Жоро, съпруга на сестрата, която е между нас. Преди 35 години те са повярвали и са предали живота си на Господа Исуса Христа, но Жоро го излъгал от света и той се е върнал в света и в греха. Ние те молим, Господи, да го срещнеш, както блудния син да се върне при своя Бог, за да бъде спасена душата му и той да бъде нов човек. Молим те, Господи, за нуждата на сестра Йоанна, благослови работата й, благослови също така и сина й. Молим те за Недялко от Италия, Господи, помогни му да се откаже от тая гнусота, да не гледа порно, за да бъде спасена дъщеря му Тебора и самия него. Молим те за Антония, която е парализирана, и за Виолета и майка, и която е с болен крак. Милост за Кристина, Господи, развържи, освободи Криси от тия писове, които я атакуват и научи и тя да се противи. Да им се противи, молим те на Розалия, за Розалия и за защита на Розалия. И те молим и Господи, откри причината, защо тия писове имат власт на това момиче, откъде идва, къде се крият, къде е тяхната база, за да бъде разбита и унищожена. Милост за Мариан от Велико Търново на Леглое, молим те да го изцелиш. Милост за нашия брат Владимир, освободи го от дух на шизофрения. Милост за баща му Кирил и за брат му Кирил, който е заплетен с хазарта. Молим те за Петя, Господи, автоимунно заболяване, изцели окото й. И цели и крака й. Мило за Иванка и Ради от Гърция. Развържи Иванка и цели поребната й област и цели очите й. Молим те за Павел, който е налегло с проблема в гръбначния стълб. Молим те и за сестра му Теодора, освободи ги. Мило за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Мило за майка им Теменушка и баща им Николай. Помилвай, Господи, Пантелей Теменушка, я защити, а Христо го опази, защото светът ще го изложи.
Мимо за тервел Господи, майка му и баща му починаха и той е самотен. Мимо за Ели от Герма, помогни Господи да бъде изцелена хоребната й област и защити я от съдебните дела там на сестра и която иска да я прати психиатрата, за да вземе долния етаж. Моля те, Господи, дай покаяние на сестра й. Мило за Виолета, Господи, освободи от хазарта това младо момиче от дрогата и я освободи, Господи, да не върши безобразия. Мило за Красимира, Господи, освободи от алкохола и от цигарите и спаси душата й. Мило за Снежана и Онита и брат Петко, които са в Германия. Мило за сестра Любомила, освободи и спаси я, Господи. Мило за Петрана от Старата гора и Сливен Гръбнак. Мило за Нателин, освободи го и спаси го. Мило за Калинка и цели кръвта й. Мило за Анелия, освободи я от тук на страх. Мило за Гержин, освободи го от дископатията и очисти дома. Мило за Атанас, освободи го от шизофренията. Мило за Герган, изцери краката му. Мило за Даниел, счупен шести, изпукан седми, прешлен, Господи, мощен си да калцираш прешлените и да го изцелиш и да го втигнеш на крака. Придай вяра на баща му и майка му и твърдо решени да очистят домовете си от всичко, на което не ти е угодно и ако има някакви идоли в тях да бъдат изсвърлени. Мило за Димитър и Костадин, обладани. Мило за Христо от Бургас, само проклина се, има камък в бъврика. Мило за Желязка от Варна, болки в мускулите на краката. Мило за Мартин, мултиплена склероза и майка му от Силистра за благословение. Милост за Иванка от Димитровград. Не чува за Кънчо от Торос. Разширени вени за Зарко, болен от рак. Господи, благодарим ти, че ти и цели. Ние сме се молили за майка му, която има сериозен проблем. Брат Кънчо от Торос и сега тя е добре. Той благодари на Бога и ние се радваме. Милост за Зарко, съпруг на сестра, на братовчетка на сестра Бойка. Мили се за него, да приеме мирния договор, да се покае. Молиме те за Диана, за Елена, Костадинка и Милка. Милост за Маргарита Кирилова, милост за Елена и тримата и синове Бело от шизофрения, милост за Калина с високо кръвно, милост за Васил и Иво, освободи ги от алкохола, милост за Финикия и децата, за Фикия и децата и Мартин, освободи го от наркотиците, милост за Борислав от Лотолет, освободи го от депресията и нищи го от магиотници. Милост за свещеник Мариан от Добрич за защита от магиотници. Милост за Бойка Колева за изцеление на гениталите и да не се отклонява от пълната истина. Милост за Десислава от Червен бряг за баща и майки. Милост за брат Митко от Чунтулово. Милост за сестра Едина за изцеление от деменция. Милост за брат Роман от Димитровград, болки в кръста. Милост за Стефан от Германия, болки в костите. Господи, изцели краката на брат Стефан. Милост за Елизавет за спасение и освобождение от Бесания. Милост за Йосиф, Хилда и Зелма от Израел. Смили се, Господи, за това момче Йосиф и цели лявото око, лявата ръка и левия му крак и прослави се в този дом. Милост за брат Иван от Чурек, за
целият му дом, за дъщеря му, за зет му, за сина му, за съпружата му, Господи, спаси този дом. Милост за Елена от Сливен, за благословение на Анжелина да се върне при мъжа си и при децата си. Милост за Милена от Казанлък за укрепване на вярата й. Благодарим и ти, че освободи от дух на страх. Милост за сестра Верка, високо кръвно. Милост за дъщеря й Първолета и за внуците Димитър и Симеон. Милост за сестра Гинка и внуците и Димитър Божидар и съпругата му. Милост за Никола, детска парализа. Милост за сестра Кичка от Хасково. Милост за Русица, за изцерение, за Йонка, за женитба, за Ангел, за подходяща работа. Милост за брат Митко Царци, за пълно изцерение. Милост за брат Митко Шишков, за здраве, благословение, спасение и изцерение на дъщеря му и майка й. Милост за Таня от Пазарджик, за изцерение и благословение. Милост за сестра Здравка, слух, зрение, кръста. Милост за дъщеря Яна и децата и за Жори и семейството му. Милост за Цецка, за благословение и защита на снага и цветелини и чадата й и за спасение. Милост за брат Тимчо, за търпение и изцеление, защита на Гергана от тези деца, Господи, невъзпитани. Много е трудно на учителите в България. Тия деца са като диви, защото голяма част от тях не са кръстени. Милост за Неделин, съпругата му, дъщерите, детовите и внуците. Милост за точно Снежана и семейството им за благословение. На Снежана има болки в китките и цели китките и Господи, не знаем от какво е заболяване. Милост за ночето, за изцеление и благословение. Милост за сестра Ваня и изцеление на очите и на ръката, на ръката й, Господи. Моля се за Димитър, доведи го до покаяние. Милост за Красимир, освободи го от цигарите, от алкохола. Много ги е намалил, но те моля го напълно да го освободиш. Милост за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му за благословение и спасение. Милост за Петю, Невена и семейството на Илия за покаяние и спасение. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела за благословение и спасение и Християн за изцеление. Молим и те за Димитър, Господи, помилвай го, нещо има, губи равновесие, не знаем каква е причината, смили си за него. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина. Милост за братята и сестрите в Русия за защита, благословени и спасени. Милост за Гергана, Мария, Илия от Германия. За Катя, Диан и майка от Германия. За Иван от Мрамор, с Юлия от Плевен, сестра Юлия от Плевен, сестра Баска, дъщеря и внучките й, Александър, Ани, семейството и родствата й, Иво, съпругата и дъщеря му, Йоанна и Кирил, Богина, дом и чадата й, брат Цветан, Павлов, Светлин, дом, чада, родители, Бойка, дъщери, детови и внуци, Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, Виктория и родственици. Милост за Радостинка, дом и чадата й, за Явор и семейството му, за Ели и Сашо, за Ваня. Милост за Явор, Радка, Красимира, Доротея,
за Данчо и семействата от Требит, Виктор, дом и чедата от Видин, Ценка, Емил, деца и внуци, сестра Петка, дъщеря, внуците от Добрич, Илия, Вяра, Ала и Михаил, Галя, дъщери, зето и внуци, Сашо и Цецка от Горна Оряховица, Мило за Тодор Мачкаров и семейството му, за брат Томи, Караколев, за синовете му Теодор, Самуил и Леля му Вярка, Мило за Стефка, съпруга и децата им, за брат Петър, сестра Милка и децата им, за брат Панчо и семейството му, за свещеник Стефан и родствениците му, Методи от Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семействата и българите в САЩ, Калинка Ковачева, Валя и Веселин и българите в Далас, Кавина и родственици Янка Христова и българите в Германия, Райна и Сашка и българите в Канада, брат Леонид и църквата в град Орша, Коста и семейството му в Германия, Елена Христо и Емил Куличеви, деца на брат Димитър Куличев, Господи, раздиги от света, брат Холио и съпругата им, петте им деца, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, Маргарита и дъщеря им Ана, Роса, деца и внуци, Живка, Дровка, Илия, Мариана, Ана от Правен, Стойна, Пламен, Димитър, Тринка, Атанас и Димитър, Ясен, има проблеми с зъбите, брат Ясен, Господи, смили се, помогни му, притеснени много, Господи, смили се над него. Мило за сестра Султана, за благословение на дъщеря и внуците и син и ради за поклонени и спасени. Мило за Цонка Иво, мило за брат Христо и децата му, мило за Антоне, Георгин, Цветозар, Надежден, Херат, Кристиан, Мартин, Ясен, Яков, Евгений, за благословени с подходящи съпруги, а извинявам се, Антоне вече я има. Той вече се ожени, за Снежана и дъщерите, за здраве, благословени и спасени. Сестра Добринка, за изцелени и благословени. Брат Димитър от Добрич, освобождение и депресия на него и на майка му, благословени и спасени. Веско, за служени, изцелени и спасени на майка му. Сонио, за вразумяване и изцелени. Елия, за изцеление на лявото око, Антонио Теодор, за благословени и спасени. Лили, за пълно изцеление на очите и за освобождение от всяко нападение. Весела, за изцеление. Иван, за освобождение от заблудата и кънчето, за благословени и спасени. Данаил, Таня и Иван, за благословени. И Кристина, за изцеление на очите. Мария от Димитровград, за изцеление на сърцето, разширени вени и болки в очите. Кеман Александър не може да говори от внук на брат Димитър от САЩ. Ганка, за изцеление на щитовидната жлеза. Боряна, за училището в Уганда, за успех в благовестието. Сестра Кристина, 12 годишна, 4 диоптера, има подобрение, сега е, може би 3 или 2. Изабела, 13 годишна, с 7 диоптера, с лето. Милост и за Божидари, семейството му. Милост за Мариана и Кирчо, незрящи. Милост за Теодора, незряща. За майка и с изкривен гръб, начин стоп, кардели очите и спасение. Мило за Евдоки и сестра и за изцеление и съвършено. За съвършено изцеление и благословение и спасение. Мило за Естир, за благословение и спасение и майка Виолета
и царение на щитовидната жлеза. Милост за Ясен и семейството му за благословение и Станка от Варна за изцеление и благословение и спасение. Милост за брат Лазар за освобождение от ареста на предопределение. Милост за Маргарита Душка за благословение и спасение и Теодора за покаяние и спасение. Милост за Маргарита за изцеление и Тимо за покаяние и спасение. Милост за Маргаритка, Господи, която е на химиотерапия, оперирана, мили се за нея, помилва я, възстанови я, Господи, дай спасително покаяние, да вика към те за очистване и ти си мощен да изцелиш. По мирния договор да не пропусне нищо, да си изповяда и да отпадне всичко, което не ти е угодно. Милост за Виктория от Сливен за изцеление и благословение. Милост за Славена и Калина, дъщери на брат Мирослав за стояние и спасение. Милост за сестра София за благословение и спасение и целение на майка. Милост за Христо Мария за изцеление на краката и Антония и Боряна за спасение. Милост за Светослав от Варна и семейството му, милост за Житар, жена, внук, дъщеря и внуче, милост за Йордан, Стилиан, Данчо и Латин за покаяние и спасение. Милост за Русица и Наташа, за благословение и спасение и за задомяването на Наташа. Милост за Светла, за изцеление и Добринка за благословение и спасение. Милост за Мария, арменката, за Сани и Давид, за изцеление и за задомяване. Милост за Томчо, за благословение и служение. Милост за Давид от Дямбол, за благословение и женитби и спасение. Милост за Боремира с високо кръвно налягане и за майка и Сенка също с високо кръвно налягане, нормализирай кръвното им налягане, Господи. Милост за Валентина и семейството й, Йорданка и семейството й, пастор Жак и семейството му от град Лион, за здраве, благословение и спасение. Милост за Тодор Диамантиев, за здраве и служение. Милост за Фиданка от Кюстендин, за нас от Ахилой. Мариола, синове и внуци, Снежано, младост, Евгений от Дружба, Пенка от Черпан, Галина, Николай и Анастасия, Желяза, Жени, Сомио, Маргарита и Светослав от Кирифарево, за здраве, благословение и спасение. Милост за Далша, за изцеление и благословение и за покаяние. Милост за Енчо Тодоров и семейството му, защита благословение. Милост за Пепи Чакъров, за освобождение от ареста на предопределение. И майка му Магдалена за покаяние и спасение. Милост за Ефросина за покаяние и спасение. Милост за пастир Исус Пенчев от Русе и синовете му, които са пастири за брат Вениамин. Несторов, пастир Негохосян, Татеос, пастир Румен Борджиев, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Славен Петров, Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ереста за кръвните братя и сестри на Господ Исус Христос. Господи, подари покаяние за нарезнацата ерес и за спасение. Молиме те за пастир Иван Волков и семейството му, пастир Максим Асенов, за покаяние и спасение, да не отвърлят цели глави и от Библията, за пастир Игнатов и пастир Руминов, пастир Емил Неделчев, пастир Николай Марко, за здраве, смирение и сила за служение. Пастир Мирослав Маринов, за мъдрост и сила за служение. Пастир Благословен
Аргумент Белев за здраве, смирение и защита. Молим те, Господи, за всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие, за защита и сила за служение и всички свещеници, които не вярват на възкресението на мъртвите за покаяние и спасение. Молим те за папа Франциск, за изцеление, здраве и сила за служение. Амин. И за всички православни, католически, инославни християни по целия свят, за благословение и спасение. И накрая те молиме и за изцелението, за търпение, смирение и сила за служение на грешника Петър Велев. Амин. Господи, сега те молиме да погледнете към нас. Молим те, Исусе, със Твоя дух да видиш от главите до петите ни. Молим те, Душе Святи, да дойдеш с Твоята сила и с Твоя огън и да ви изпълниш и да изгориш всичко, което е неугодно пред нашия Небесен Отец. Молим те, Отче Святи и Праведни, да погледнеш милостиво към всеки един от нас през кръвта и жертвата на нашия Господ Исус Христос на Голгота на кръста, който умря за нашите грехове, неправди и беззакония, проклятия и болести и страдания. И да ни помилваш, Свята Троице, кланяме ти се и те величаеме. И сега те моля, Душе Святи, в името на нашия Небесен Отец, и изцерявай и премахвай главоболия. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай крака. Амин. Изцерявай кости. Амин. Изцерявай стави. Амин. Изцерявай сухожилия. Амин. Изцерявай мускули. Амин. Изцерявай ръце. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай носоглотки. Амин. Здравей трахеи. Амин. Здравей кръвопроводи. Амин. Здравей панкреаси. Амин. Здравей щитовидни жлези. Амин. Алилуя. Слава на Бога. Слава Тебе, Господи, здравей. Здравей стомашни заболявания. Амин. Здравей бъбреци. Амин. Разчупай камъни, да бъдат изпарени от бъбреците на Твоя народ. Амин. Очиствай уринарните пътища, изцерявай генитали. Амин. Алилуя, слава Тебе! Господи, изцерявай Твоя народ. Благодариме Ти, Господи, молиме Те. От Тебето на главите ни, до пръстите на ръцете и краката ни, каквито заболявания има, каквито отклонения има, Ти си лекар над лекарите, Исусе, и те молиме всички нас да ни изцериш на тази. Изцери ни и помилвай ни, изпълвай ни с силата си. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че дойде между нас да изпълни Твоето обещание. Където двама и трима са събрани в Твоето име, ще бъдеш и Ти там и ние чувстваме Твоето присъствие сега. Благодариме Ти, Господи, помилвай ни и освободи ни от всяка болест и всяка немощ. Те молим и за ония, които страдат от нападения, от демонични нападения. Христина, Владо, Любомила и други да бъдат разбързани, освободени. Бързани да бъдат тия бесове и пропадени от живота им. Господи, помилвай ни. Благослови ни с нас и в нас остани. Благослови от свети домовете ни, слава да бъде нивито Ти. И те молим отново за това момченце с чупените прещени. Калцирай им, Господи, дигни го за Твоя слава. Слава да бъде нивито Ти. Благодариме Ти, кланяме Ти се, молиме Те за вързаните, от алкохол, от цигари, от сексуални извратености, от порнография, развърши ги, освободи ги, Господи, да не погинат душите им.
Милост за ония, които са в мрачната мина и проповядат ереси и лъжливи отклонения. Моля те, Боже, помилвай ги и благослови ги. Слава, чест и поклон на името ти, Свято Троице, поклон на святото ти име. Амин. Амин. Така, ако има някакво видение, откровение, ще бъде изповядано. Ако някакво има пък за свидетелства, имате думата, защото някои може да са получили освобождение, изцеление, благословение. Еко и брата беха на Атон, ако имат да ни кажат нещо интересно, какво става там, кажи брат. Едно свидетелство за младежи... Ела по-близо, да мога да чуем ясно. Да. За младежи, които така са свикнали добре да си похапват, попадайки там, там е оскъдна храната и възможностите не са много големи. Освен ако не си носят тежки такива провизии, да го кажем. Но учудени заявяват още в началото, че не изпитват глад, какъвто преди са изпитвали. А са спокойни, така стигам храната. И тогава научават и за свети Йоан Рилски, дето е нагощавал там гости свои, с много мъничко, обаче те се чувствали сити. И някъде след като излизат от там, часове след като излизат от там, казват, светският глад пак ни подгони след известно време там, деня. Явно има промени, влияе им това. Юри, ти ходи ли? Да. Хареса ли? Да. Добре. Ами, Господ е навсякъде, а и врага е навсякъде. Сега забравих да се помолим и за долу към Арти, там и казаха, се появили дървовисти и много от хората се подмамили, че минали си живот са били принцове, принцеси и какви ли не. Пазете се от тия ереси. Нали? Аз миналия път го казах това, нали? Той Дървов го казва, да знаят на дървовистите, разбира се, ние не го вярваме. Това казвам на тия, които са приели дървовци. Ония мъже, които са изнаверили на жените си, в следващия живот се превозат в волове. А жените, които са изнаверили на мъжете си, в крави. И те си го верват, че се превозат в крави, в волове. Нема такова нещо. Има Божие Слово. Отклонение. И ако имате такива книги на дъно печките, не ги хвърляйте на боклука, защото ще заразат други хора. И хората си вярват. Хората си вярват, че в минали си живот един колега имах, Иван. Аз вика, трябва да страдам много в този живот, защото в минали си живот аз съм бил, вика, еничар и съм избил много българ. Какъв е ничър и си бил бе Иване? Не, той е убеден. Каква ерес е това? Страшно. Мои роднини са ми казвали на времето. И София се разнасях, вървеха вика деца, момчета и момичета, ученици, ученички на гърба с надпис. Аз съм жертва на Петър Дъргов. Психично обладане. Сега има други също много психично болни. Нали, онзи ден казаха, не, аз го прочетах това в една книга. Официално Световната здравна организация твърди, че има около 1 милиард болни с психически отклонение. Представете си, какво чудо.
Едни ги срещаме, така, улиците. Днеска, както си изкара колата, едно момче върви, там на вечна светофара и ме страх да не климне. Тръгне към светофара, после назад е ход върви, върви, пак тръгне, пак и вижда си, че е овладан. Това и трябва да внимаваме. Ами, ако няма, да се помолиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата и внуците ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.